Над България прилитат над 2000 самолета на денонощие. 2000 малки точки, които никога не трябва да се срещат. Нашата работа е да осигурим тяхната безопасност, така че всички да пътуват спокойно. Ти можеш да бъдеш част от нашия екип. Независимо от твоята специалност, ако си готов да приемеш предизвикателството и търсиш нови хоризонти, ние ще те научим да контролираш небето. Направи първата крачка на bulatsa.com. Аз я направих. Вече съм ръководител на полети.